Браво! Защо притесъхна? Кое? Чудесно, благодаря. Йо да питам. Йо, украската и смешно. Не се прави. Точно така, което е излишно. Кое не е насекомо? Не е насекомо. Не го трябваше да отразиш от него. Което не е насекомо. Търлежът насекомо ли е? Еми, огради него. Кое не е насекомо? Кое не е насекомо? Гледай ги хубаво. Кое не е? Огради него. Браво! Деца, ние оградихме излишното, което е на полянката, а с една дума как ги наричаме бихи останали. Васи, кое не е насекомо? Не е насекомо. Така пчеличката Мая не е насекомо. Това какво е? Вижда, че не го огражда. Я тихо. Браво! Ето лилов си направи лилията, погледнете